13 дни до Коледа, 10 дни до астрономическата зима. Професор Рачев е с нас и ще ни каже, ще я посрещаме ли тази зима бяла, снежна, подобаващо или ще е топличко? Още в петък ще посрещаме бяла. До тогава много топло, каквато беше и прогнозата. А за Коледа и Нова година най-после вече може нещо да кажем. И това нещо е, Русе, ето е Коледата. И тя няма... слънчева, професора, не е? Слънчева е, да. Ние в момента така ще изглеждаме. Утре, ето тук е България, в топлия сектор на един много голям циклон. Топличко, Натали каза, топло, топло, 13-14. След малко ще видим някъде, може би, и над 15 градуса. А така ще изглеждат нещата в петък. Ето е България. Това е топлия фронт и от тук се натича един топъл въздух. А топлия въздух носи валежи. А това огромно чудовище, този огромен картоф, който изглежда на пръв поглед, е антициклон, който в неговата източна периферия е студения въздух. И тук ще стане химията от северо-запад и север студено, от юго-исток топло и по всяка вероятност Родопите ще се напълнат с сняг. Зимните курорти са добре. Сега малко ще се стопи в ниското, но затова пък ще напомпат с сняг в петъка и особено в събота. И за да ви покажа топлото, което идва, ако дадат следващата така карта колегите, ще видим, че над Балканския полуостров е възможно най-топло. Ето е Европа и Европа, това е в петък. Късно четвъртък, много топло над Балканския полуостров, по-топло, отколкото на Иберийския полуостров. Най-топлото място. И това ще бъдат температурите в четвъртък максималните, след което, Натали го каза, ще започне това леко захлаждане. И една закачка за всички любопитни и знаещи зрители. Това, забележете, това е европейския модел, петък, 18 часа. Това е американския модел, петък, 18 часа. България се вижда много добре, синичкото е валеж от дъжд. Това розовите парченца са... Това са планините и по-високо. Планините, нищо съществено, вече малко се измени, дъжда е малко повече по европейския модел. А това моравото тук е виждането на американския модел сняг, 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 сняг. И добре, като ги сравниме двете, какво да кажем на зрителите, какво ще е време? Киша. Киша. Точно между това двете, между... измъкването, а по всяка вероятност ще се получи наистина някаква комбинация между двете неща. В повечето случаи ще бъде валеж от дъжд и над 700-800 метра, особено в Рило-Родопския масив, ще бъде валежа от сняг. Курортите ще бъдат заредени с сняг. Оттам нататъка до Коледа не виждам сериозни валежи. Седмицата топло, уикенда зима. Сега ще говорим... Общо взето, така си върви доста време. Продължава този модел. Мария ги забеляза тези неща, че точно като дойде събота и неделя, изведнъж времето не е подходящо за тези дейности, които ние искаме да правиме. София, ето, четвъртък и петък, валежите с доста голяма вероятност и топло време, 12. Тук има вероятност да стане и още по-топло в четвъртък, над 12 градуса, но 1-2 градуса няма никакво значение, доста по-топло. То така или иначе е по-топло от обичайното за сезона. И следва това застудяване в петък, което продължава събота и неделя. Още могат да паднат градусите, всичко зависи този студен въздух, колко мощен и колко ще се трансформира. Това ще продължи до вторника, когато ще настъпи едно антициклонално време. Сутрин хладничко, около нулата и малко под нулата за София. И след обед положителни температури от порядъка на 5-6 градуса. Така се очертава и Коледата да бъде безснежна, поне за София, поне за цялата България, която е под 500 метра над морска височина. И сравнително безметежно антициклонално време. Хубавото е, че по високите места, в планините сняг има. Аз видях вече снимки, видеоклипове, хората се качват, карат, май ски. Никакъв проблем има. Боровец е добре, Пампорово също.
Банско, малко над 1500 метра. Вече, когато говорим за Тодорка, високите части, там също пистите са добре. Ето го Боровец. Доста топло ще бъде Боровец. Говорим за ниското. Но горе Маркуджици, те ще бъдат пълни с сняг и няма да има никакъв проблем. След което приключва валежната обстановка и говорим за едно антициклонално време с зонален пренос, с сравнително топло време. Ниско долу, в високата планина. Чудесна зима за спорт и отдих. От Боровец слизаме в доста по-ниско, между другото, 1389 метра надморска височина, не 389. Слизаме в Стара Загора. Така. Стара Загора, много ясно време. След неделята. А вече по-студеничко и тук първите отрицателни температури рано сутринта. Виждаме положителни температури от порядъка на 5 до 7 градуса по празничните дни. Така ще бъде поне до 26-7. Валежите сравнително по-малко и топлото време, което ни предстои утре и в четвъртък. Особено в четвъртък. Варна, Северното Черноморие. Варна, един хубав град, който повтаря това, което досега говорихме за по-топлото време в сряда и четвъртък и петък с валежна обстановка. То се виждат максималните температури и минималните, синьото и зеленото са максималните, синьото са минималните. И въпреки всичко, при изясняването от неделя, дори във Варна, може да очакваме рано сутринта отрицателни температури. Във вторник казах, нашето море, Черно море, истина, докато Средиземно море продължава да е много-много топло и то ще доведе и до тези валежи, които очакваме в четвъртък, петък, дори събота. Нашето море сме го виждали и заледено, макар че много рядко се случва. Но... Култова година, 29-та година, когато не само Варненския залив, а и доста навътре в морето е било студено, било ледено с дебелина на леда от порядъка на 30-40 см. Русе? Русе, валежите в четвъртък и петък не се очакват съществени валежи от сняг. Може би в петък, четвъртък, вечерта към петък да прескочи някоя снежинка, но само това нещо. Иначе сравнително топло време, по-топло от нормалното, с много слънце, особено от понеделник нататъка и минимални температури, отрицателни рано сутрин. И по традиция да отидем и в Плевен. Плевен, централна северна България. Същото е положението, доста висока е и вероятността да се случи точно и само това, за което говориме. Повсеместни валежи, валежите четвъртък и петък ги очакваме да бъдат в рамките на 15 на места до 20 литра на квадратен метър. В Родопите ще вали и петъка и може би е голяма част и от събота, така че там ще натрупа и снежна покривка и повече валежи. И ясно изразен този континентален характер при антициклонално състояние. Сутринта студено, минус 2, минус 3 градуса, на обед топло, 2, 5, 6 градуса. Професоре, благодарим ви. Декември си върви по-топъл от нормалното. Определено върви по-топъл от нормалното и в петък вече ще кажем съвсем точно какво ще случи на Коледа. Ще го очакваме с интерес. Като време, естествено. А вие останете с нас, за да научите информация за един криминален случай.